камера работи. Камера работи. Снимай ни снимка. Клипче ли снимаш? Да. Добре, айде да водим на това. Стая гений. Какво ги е страх? Страшно ли е? Не. Тебе страшно ли ти е? Да. Страшно ми е. Дядо Пеню ще е горд. Снимай планините. Арчи, това усещам, че се хлади и краката. Краката ми също. Аре, пепи.